Вложете в ушите си тези думи. Човешкият син ще бъде предаден в човешки ръце. Но те не разбраха смисъла на тези думи. Те бяха скрити от тях, за да не ги разберат, а се бояха да го попитат за тези думи. И между тях възникна пререкание, кой от тях ще бъде най-големият. А Исус, като прозря мисълта на сърцето им, взе едно детенце, постави го при себе си и им каза: Който приеме това детенце в мое име, мене приема. И който приеме мене, приема този, който ме е изпратил. Защото който е най-малък между всички вас, той е най-голям. А Йоан се обърна към него и каза: Наставнико, видяхме един човек да изгонва бесове в твое име и му забранихме, защото не върви с нас. А Исус му каза: Не му забранявайте, защото който не е против вас, е на ваша страна. И когато се навършваха дните да бъде взет от света, той тръгна по пътя към Йерусалим. И изпрати пред себе си пратеници, които отидоха и влязоха в едно самарианско село да приготвят стая за него. Но там не го приеха, защото имаше вид на пътник за Йерусалим. Като видяха това, учениците му Яков и Йоан казаха: Господи, искаш ли да заповядаме да падне огън от небето и да ги изтреби, както направи и Илия? А той се обърна и ги смъмра. И каза: Вие не знаете на какъв дух сте, защото човешкият син не е дошъл да погуби човешки души, но да спаси. И отидоха в друго село. А като вървяха по пътя, един човек му каза: Ще те следвам, където и да идеш. Исус му каза: Лисиците си имат леговища, и небесните птици – гнезда, а човешкият син няма къде глава да подслони. А на друг каза: Върви след мен. А той отвърна: Господи, позволи ми първо да отида и да погреба баща си. Но той му каза: Остави мъртвите да погребат своите мъртъвци, а ти иди и прогласявай Божието царство. А друг каза: Ще дойда след тебе, Господи, но първо ми позволи да се сбогувам с домашните си. А Исус му каза: Никой, който е сложил ръката си на ралото и гледа назад, не е годен за Божието царство.